Сега ще ви покажа моят научен експеримент. Палим една свещичка. Взимаме чашата и захлупваме свещичката. Свещичката постепенно изгасва. Когато вдигнем чашата, тя вече е изгаснала. Сега отново ще запалим свещичката. Ето. И взимаме една пластмаса, която е продупчена навсякъде. Захлупваме свещичката, но тя продължава да гори. Това става, защото под чашата кислородът не достига, а под пластмасата, тъй като тя е продупчена, кислородът е достатъчно.